Здравейте, приятели! Включвам се за малко и бих искал да кажа няколко неща, които могат да бъдат полезни за някого. Стой далеч от хора, които се държат като жертва в проблеми, които те самите създават. Нека го кажа още веднъж. Стой далеч от хора, които се държат като жертва в проблеми, които те самите създават. Ето ти причина защо да го правиш. Нека започна с един пример, на който лично бях свидетел във фирмата, в която работех преди. Разказвам го накратко. Случаят е следния. Момче си харесва определено момиче. Предлага й връзка, тя му отказва. И той уважава нейният отказ и това, че тя де-факто не споделя неговите чувства към нея и си тръгва и повече не се занимава с нея. След това тя отива при него и му казва: ако наистина ме искаше достатъчно силно и имаше чувства към мен, щеше да се постараеш повече, за да ме спечелиш. И моето не да се превърне в да. Сигурен съм, че много от вас познавате такива момичета. И ето и какъв беше отговорът на момчето. Не, благодаря. Ако ми се играят игрички, имам си PlayStation вкъщи. Момичето ме погледна, защото аз стоях близо до тях и казах, че е изгубила добър мъж. Много хора в днешно време години наред търсят истинската любов, но накрая, когато я намерят, не знаят какво да правят с нея. Това е така, защото липсва емоционална зрялост. Понякога хората саботират любовта, не защото тя не е достатъчна, а защото не вярват, че те са достойни за нея. Те бягат не от теб, а от собствените си неизлекувани рани и травми. Това, което трябва да запомниш, е, че тяхната болка не определя твоята стойност. Когато някой не е истински щастлив и не е в мир със себе си, той често проектира това върху всеки, който се опита да го обича. Такава личност често може да саботира връзката, защото не може да намери собственото си щастие и вместо да се изправи пред празнотата, самотата в себе си и да се справи с неизлекуваните си травми, този човек несъзнателно се опитва да потопи отношенията в същия мрак и тъмнина, в който самият той носи вътре в себе си. Такъв човек може да те критикува за неща, които никога не си правил, да те отблъсне, да те обвинява без основателна причина, да е непостоянен и да се опитва да ти вмени чувство на вина и недостатъчност. Дори когато единственото, което си дал от себе си, е било грижа и любов. И често такъв човек се опитва да създаде ненужни, изкуствено създадени проблеми, само за да избегне истинският въпрос – болката в собственото си сърце. Човек, който не е в добри отношения с самия себе си, не очаквай да бъде в добри отношения с теб. Ти можеш да му дадеш непоклатима вярност, безкрайно търпение и най-чистите си части от себе си. И въпреки това, такъв човек, независимо дали е мъж или жена, пак ще намери причина да се съмнява, да отрича, да капризничи, да се противи и инати, за да те дърпа надолу към черната дупка на нейната нискоенергийна, бездънна яма на емоционална незрялост. И всичко това не защото любовта ти е била недостатъчна, а защото да я приеме би означавало да повярва, че е достоен за нея. А дълбоко в себе си той или тя не вярва в това. Такива хора често бягат от любовта, дори когато тя е истинска, защото любовта изисква уязвимост, търпение, честност, емпатия, грижа и доверие. А за човек, който не е намерил мир в себе си, тези неща ще звучат като красива приказка на теория, но ще изглеждат ужасяващи в действителност, когато ще трябва да ги приложи на практика. Той несъзнателно ще избере комфорта на собствената си мъка пред риска да бъде наистина обичан. Ще намира утеха в социални мрежи, чужди погледи, харесвания
и външно одобрение, вместо вътрешно примирение. Затова, когато такъв човек саботира това, което си се опитал да изградиш с него, разбери, че никога не става въпрос за твоят провал, а за неговият неуспех да излекува себе си. Твоята стойност, твоята доброта и твоята любов остават непокътнати, за да ги дадеш на такъв, който ги заслужава и ще ги оцени подобаващо. Неспособността му да ги приеме говори изцяло за неговите рани и неговата неосъзнатост, а не за твоята цена. Затова помисли, може би това, което си ти и това, което си способен да дадеш, струва много повече, отколкото ти си мислиш. Ти просто не си на правилното място и с правилния човек. Не се жени, не създавай семейство и не излизай на срещи, докато не разбереш, че за да просъществуват едни пълноценни взаимоотношения, една здравословна връзка и един успешен брак са нужни двама души. Казваме души, а не физически тела, които да си легнат заедно и да го наричат брак, връзка, гаджета и така нататък. А двама съвместими души, които са първо емоционално зрели и второ ментално здрави личности. В началото се срещаме, влюбваме се, бързаме да се целунем и докосаме, всичко става направо светкавично. Пламва искра, заговаряме се и откриваме някои общи неща. Но това не е достатъчно. Само защото сме влюбени в някого, това не означава, че той е подходящия за нас. Често срещано явление е съвременният човек да свързва любовта с болката, драмата и трудностите. И момента на самозалъгване започва точно, когато започнеш да си мислиш, че трябва да опиташ по-силно. Трябва да положиш повече усилия, да се постараеш, да се бориш повече, за да спечелиш нечия любов. Не. Ако тази любов не е мотивирана от осъзнатия разум на човека, не ти е нужна. Защото в противен случай ще те зароби в безкрайна, изтощителна игра на господар и подчинен. И това е връзка, в която ти не искаш да попаднеш. И не го наричай любов, а просто привличане. И това е, нищо повече. Приятен и благословен ден ти желая. Надявам се, че успях да ти бъда полезен.